Домашна маска, която стимулира растежа на косата и я прави гладка и мека, включва арганово масло и вода от розмарин. Маската е подходяща за всеки тип коса, особено за тези коси, които имат нужда от подхранване и хидратация, тъй като аргановото масло е известно със своите подхранващи свойства и съдържа витамините А и Е, които увлажняват косата и я правят мека и сияйна. Тази маска подобрява структурата на косата, тъй като аргановото масло подпомага за възстановяване на увредените косъмчета и предотвратява сухотата и накъсването. Розмаринът е известен със своите стимулиращи свойства на кръвообращението в скалпа и може да помогне за ускоряване на растежа на косата и подобрява качеството и обема й. Комбинацията от тези съставки дава на косата естествен блясък и я прави по-гладка, като намалява на електризирането и по-лесно става да си направим прическа. Продуктите, които аз избрах, са арганово масло и вода от розмарин, и двете от Биоблис, тъй като са чисти продукти с доказан произход и качество. Когато си правя маска за коса, винаги първо разресвам косата си, тъй като косата има склонността да се заплита, а аз не искам да я накъсвам, след което нанесох маската внимателно в корените. Оставам с маската около половин-един час и след това измивам косата 2 пъти с шампуан. Сега ви питам дали някой от вас си е правил подобна маска. Ако да, нека ми сподели какъв е бил резултата и разбира се малки тайни и трикове относно приготвянето й.